Ако ние ги погледнем книгите от 500 години, ние ги видим дека Гоце Делчев е пишал на перфектен литературен български език. Значи, да, Гоце Делчев, Гоце Делчев, той е българин, бе. Значи, сите, не е българин. Добро, си си македонци, они си се борят за Македония. Ние да сакам да ви кажем, дека, значи, таа генерация на македонци е ясно дека е писала на български език. Това в Македония не сакат да го признаят и не сакат да го видят. Меѓу тоа, ако денеска зборуваме, исто факт е дека меѓу македонскиот и българскиот език има сериозна разлика.